предното видео станахте свидетели на най-откачената ми идея до момента, а именно... Днешното видео ще преобразувам тази А3-ка на мини кемпер, тази А3-ка с висна таван, ще стане мини кемпер и ще си спинкам някъде в нея под открито небе. Така, приведох се във вид, поне доколкото е възможно за човек, който се е спал в колата. И продължаваме с днешните приключения. Първата ни спирка е водопад Полска Скакавица. Днес продължаваме с едно невероятно красиво място. За да достигнем водопад Полска Скакавица, се насочваме към село Полска Скакавица, където малко след влизане в селото ще видите дървена табела, обозначаваща посоката за водопада. Следва 3 км черен път, проходим с лека кола, но не особено приятен. Ако искате по-дълга разходка, може да оставите колата тук и да продължите пеша. Значи, след като не можах да намеря къде продават череши, отиваме директно при източника да си наберем. А хора, бели череши не съм яла сигурно от дете, наистина. Мисля, че ми е време за нещо 4 по 4. Стигнахме края на автомобилния път. Автомобилен път, силно казано. Но частта, до където може да стигнете с кола. Милата мя тройчица хора, това е вечната кола. Просто някой ден ще й издигна паметник. Не знам дали знаете, в София има паметник на Трабанта, а аз един ден ще направя паметник на А3-ката. Бурката, колкото е преживяла никоя друга кола на нейните години, съм сигурна, че не е преживяла. Пътя до тук беше 3 км. Няма някакви много... Няма критични участъци. Чакъл е. Може да дойдете и пеша. Ако сте с по-висока кола, няма да е вече такъв проблем, освен че ще се раздрусате леко. А от тук вече започва и пътеката към водопада. Хайде! Днеска нещо е много ветровито. Надявам се да ме чувате. Потегляме от тук надолу вече пеша към водопада. Хайде! Знаете ли кое е лошото, като си сам някъде на поход? Ами няма на кого да кажеш, айде и да продължи с камерата. Трябва да си я вземеш сам. Хайде! Хора, тук стигнал до някаква къща. Не знам хората как се предвижват до домовете си. Всеки ден ли го минава този път, който аз сега изминах? Кучакала. Ами да, реално минаваме през къщата, за да продължим към водопада. Тук си пише към водопада. О, не. Това не ми харесва. Няма да се разберем. Нека да не се срещаме. Сега, хора, малко съм объркана, защото до следващата къща, преди следващата къща, има табела за водопада, която сочи наляво. Обаче аз ясно чувам как пада вода отдясно. И не знам тази табела подвеждаща ли е, но ще я последваме. И докато аз се чудя на къде да поема, внезапно се озовах с компания, с която да продължа разходката си. Това са Деси, Крум и техния верен спътник Лара. И да, трябва да завиете наляво, това е правилната посока. След като преминете през обраслата пътека, се спускате през гората, следвате табелите, минавате и покрай две малки, но интересни пещери, в които се твърди, че са живели монаси отшелници, включително и Свети Иван Рилски. След около 15-20 минути от началото на пътеката стигате и първото разклонение. Ние се изкачваме първо до ниво 2 на водопада. Водопад Полска Скакавица е висок 50 метра. В горната си част образува няколко карстови стъпала, след които водата пада свободно надолу. Интересен факт е, че за разлика от повечето водопади, които от ерозията се смаляват, този заради наличието на много варовик във водата се издига всяка година. Твърди се, че това е единственият такъв водопад в България.
Когато си сам, всъщност в много от случаите отново не си сам. Ето аз отново си намерих компания. Много приятна. А това е горното ниво на водопада. От тук може да се доближите до пръските на водата. След като пътеката е реновирана и обособена вече пътека, по която много по-лесно може да се стигне до горното ниво на водопада, има и долно ниво на водопада, така че да го гледате от всякакви перспективи. Знам, че преди е можело да се види единствено далече и за да стигнеш от тази част се е минало по доста стръмни и хлъзгави пътеки. Сега също има стръмни и хлъзгави пътеки, но доста по-обособ. Слизаме надолу и продължаваме към ниво 1 на водопада. Само гледайте. Вау! При ниво 1 реално имате възможност да минете зад пада на водата и да се доближите изцяло, да се изкъпете под пръските му, и беше наистина уникално, хора. Няма такова изживяване. Хора, толкова съм благодарна, толкова. Това пътуване наистина се превърна в едно от най-запомнящите ми се. Излизайте си непрекъснато от зоната на комфорт, защото не знаете къде ще ви отведе. Това място е като излязло от друг свят. Уникално е. Просто е така си представям как е изглеждала земята преди време, когато не е имало хора или когато не сме били толкова много. А, кой е панда? Аз съм панда. Аз съм мокра, ама аз съм част от водата всъщност. Грав не ви пука, хора, това е върховно! След като продължите от ниво 1 надолу, ще стигнете и до реката, където има обособени кътове за отдих и пикник. А сега се връщаме обратно нагоре и ще посетим и тази симпатична малка църква, кацнала на върха на водопада. На първия кръстопът, където завихме наляво, сега продължаваме напред и минаваме смело през двора на къщата. Тук живее козарката на селото, а по малко мостче преминаваме от другата страна на реката. До тук ни опъти кмета на селото, който живее в първата къща, която ви показах, така че не сме преминали нелегално, не се притеснявайте. Той ни увери, че църквата е отключена и може да се посети, но се оказа, че е затворена. Църквата Свети Димитър е построена през 1892 година от майстор Георги Манчов върху основите на стара късносредновековна църква, а доколкото разбрах от информационните табели, вътре са запазени стенописи и старобългарски надписи, които не можахме да разгледаме, както разбрахте.
А сега се разделям с компанията и аз продължавам към крепост Хисарлъка. Ето ни вече и на въпросната крепост Хисарлъка, за която говоря от началото на видеото и дори не беше ясно дали ще стигна до нея, тъй като честно казано след този водопад се чувствах толкова добре, че нищо повече не ми се гледаше. Просто исках да си съхраня момента на водопада, но все пак заради вас и само заради вас реших да дойде до тук все пак, така че обратно в Кюстендил сме. На крепостта сме, има обособена зона за отдих, където съм се настанила в момента на сянка под дърветата. Доколкото видях, има и зоопарк. Него не знам дали ще го посетя. Ще пробвам да го посетя, нямам представа работи или не работи, или какъв този зоопарк. Видях само табела. Има детски кът за децата, има заведение. И не знам, сега ще разгледам. Крепост Хисарлъка е изградена в края на 4-ти и началото на 5-ти век. Поправена през 6-ти от Юстиниан I Велики и станала една от най-големите византийски крепости. През 1809 година влиза в пределите на България, присъединена от хан Крум. Крепостта преживява първата и втората българска държава, влиза в различни владения и излиза от тях, а през 1453 година е разрушена от османците. През 2014 година е проведен мащабен проект за реставрация на част от крепостните стени и три от кулите. Достъпът до крепостта е напълно безплатен, зад крепостните стени има обособен много приятен парк за разходка и се открива невероятна гледка към цял Кюстендил. Микрофонът ми е решил да приключи работния ден без да разбера, но открих зоопарка. Предчувствието ми се потвърди и се оказа, че е затворен. В момента е в ремонт. Представете си, че използвам правилния член. И сега се връщаме обратно към колата. Ох, хора, нещо ми падна батерията на микрофона. Не знам, така ще ме чувате ли, но каквото такова. Разходих се тук из парк Хисарлъка, около крепостта. Много приятно е направен, много добре поддържан. Крепостта е реновирана, реално не е особено автентична, но пък изглежда добре. Паркът е много приятен за разходка. Последните 24 часа бяха толкова наситени емоционално, че просто не мога да повярвам колко неща се случиха. През това да откупя бизнес, до това да направя сама къмпинг в колата, да превърна А3-ката на кемпер. До това да открия най-бруталния водопад и да се срещна с супер готини хора. Деси и Крум, ако гледате това, поздрави! Емоциите, които пътуването дава, не знам какво друго може да ги даде в такава степен. И затова много-много ми се иска да направим една общност на пътуващи хора. Хора, които пътуват и снимат още по-добре. Така че, вие какво мислите? Напишете в коментарите. Бихте ли се включили в някакво такова подобно организирано пътуване с непознати, да пътувате, да снимате, да обикаляте, да спите на различни места. Няма да ви карам да си спите в колите спокойно. Но аз определено вече нямам търпение да си взема бус. Не знам кога ще това, но ще се задействам, защото възможността да се будиш на такива места... Изпратете DMS с текст "бус за криза". Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала, да лайквате, да коментирате, можете да изпратите един супер тенкс за подкрепа, да допринесете за буса. И това е, ще се видим съвсем скоро. Чао!